всички заедно и да го хвалим, защото той заслужава. Яхве, Рафа, Елохим, Шадай, Иве, Адонай, ще се прояви. Когато бях сам,
когато бях сам, ти ме откри. Може да му кажеш. Когато бях сам, ти ме намери. Когато бях сам, ти ме откри. Ти ми каза, не бой се. Ти ми каза, обичам те. Ти ми каза, аз съм с теб.
Господа. В нашия духовен живот. Аз го вярвам, защото за да има възстановяване, значи има нещо разрушено. За да има възстановяване, значи има нещо съборено. И това, което е съборил Сатана, това, което е разрушил, Божието Слово днес ще го възстанови. Господ, чрез помазанието си и чрез Словото си, ще го възстанови. Ние за това сме тук, за това е мотото на това събрание. Възстановяване. Възстановяване в общението и в духът на Бога. Преди да продължим с втора лекция с апостол Иво Койчев, преди това искам да дам думата на Стефан Койчев, който да каже това, което е вътре в сърцето ми. Пастор Стефане. Здравейте! Радвам се да бъда с вас. Толкова е благословено присъствието на Бога тук, сред нас. И мога да кажа само едно, че Бог е приготвил добри неща за нас, като поколение. Бог е Бог на Авраам, на Исаак и Яков. И всяко едно поколение е призвано да преживее любовта на Бога. Независимо през какво ще минем, ние знаем едно, че Господ ще бъде заедно с нас там. Той е нашият Емануел. И днес аз виждам представители, млади хора, възрастни хора, на средна възраст. Колко са младежите тук? Всички са младежи. Алелуя! Всички са младежи. Да. От там нататък са старите. Аз вярвам, че твоят опит, твоето ходене с Бога може да повлияе за следващото поколение. Амин. Аз мисля, че това е в сърцевината на нашето събрание. Да оставим трайно отпечатък върху младите. Така че те да разберат пътя на Бога. Към какво Бог ги призовава. Аз мога да кажа много в тази област. Аз съм второ поколение вярващ, служител на Бога. Аз съм това благодарение на моите родители. Спомням си преди години, когато бяхме малки, аз и брат ми, виждахме това, което моите родители правиха. И ние се вълнувахме като деца. Виждахме толкова лесно нещата се случваха. Хора се спасяваха. Хора буквално всеки ден нашия дом беше отворен за нови посетители. Променяха се хората, преживяваха Бога и ние попивахме от това нещо. Попивахме от това нещо. И няма да забравя една вечер. Не знам защо ви го казвам това, но явно Бог иска да служи на много хора днес тук.
Една вечер, случайно се събуждам, беше някъде около 12 или 1, някъде там, и чувам един глас. Гласа беше такъв в стенание. И разпознах, че това е гласа на баща ми. Той плачеше. И казваше: Господи, искам да те познавам повече. Искам да те познавам повече. И аз го чувах това нещо. Аз бях, може би, на 11-12 годишна възраст. И всъщност се задавам въпроса, защо баща ми преживява Бога по този начин. И същата вечер аз казах на моя Бог, на Богът на моя баща, да стане моят Бог. Казах: Господи, искам ти да бъдеш и моят Бог. И колко от вас разбирате, че ние всеки ден може да се събираме тук, да хвалим, да скачаме, да се потим, но домовете ни играят важна роля. Ти можеш да прекараш на най-великите конференции да бъдеш, най-великите служители да ти положат ръка, но когато се превереш вкъщи, какво се случва? Амин? Ето защо, ако ще започне възстановяване, за което говоря, то трябва да започне от нашите домове. А Бог ще възстанови отдавна запустените места. Амин? И има много запустялост в домовете. И там трябва да се възстановят неща. Бог е Бог на реда. Амин? И Бог няма да пренареди нещата, ако те не започнат от семейството. Затова аз благославям всяко едно семейство, което е довело децата си тук, за да преживеят присъствието на Бога, за да бъдат част от тези събрания. Защото една дума може да промени живота ти завинаги. Една молитва може да промени живота ти за цял живот. Така както преди много години, тази вечер беше за мен съдбоносна, животопроменяща. И в тази връзка искам наистина да ви насърча. Ние живеем в ключови времена, където Бог възстановява запустелите места. Той възстановява Давидовата скиня, но не в старозаветен стил, а скинята на Христос. А скинята на Христос, това е Неговата църква. Това сме ние, живото тяло на Господа. И каквато и запустялост да има, ако се чувстваш днес празен, повярвай, че Духът на Господа слиза върху теб, за да те възстанови, за да те обнови и да ти даде нова сила и нова благодат да продължиш напред. Амин. Не вярвайте на пастор, който казва, че ще бъде кратък. Така че постарах се да бъда кратък. Нека Господа ви благослови. Господ да те благослови, брат Стефане. Прав си, да. Много си прав. Да не вярваме на пастори, които казват, че ще бъдат кратки. Както пастор Александър Иванов за 2 минути от 9 каза задаваното. Бог да те благослови, пасторе. Продължаваме. Бих искал да поканя също един брат, който е брат и приятел, верен на Господа. Брат Милане, заповядай да поздравиш Божия народ. Аз съм много радостен, че днес съм помежду вас и благодаря на всички. На мои приятели, благодаря пастор Митко, пастор Александър Тодоров, благодаря, че ми дадете думата. Знаете ли, аз вярвам, че днес не сме на празно тук. На това място сме, като онази жена с кръвотечението. Тя даде всичко от себе си да стигне, така и ние всичко дадохме от себе си да стигнем тук. Но знаете ли, тя, когато си отиде в дома, не си отиде по същия начин. Затова си извиквам днес върху вас, когато дойде момента да си тръгнем, да си отидем нови, да бъдем различни, да си отидем като тази жена. Тя отиде изотзад, нали, няма да казвам цялата история, няма да влизам в подробности, какво и трябваше, какво и беше нужно, какво закона казваше, няма да влизам в тези подробности. Искам да кажа, че тя изотзад се скри и се хвана за полата, защото вярваше със сърцето си. Така и нека ние днес да отвориме сърцата си,
да разбереме с умовете си, че това, което има да вземем е за наша промяна, да може да продължим напред. Благодаря ви, Бог да ви благослови всички. Александър Тодоров, благодаря ти, пастор. Алелуя. Господ да те благослови, брат Милане. Да, беше кратък. Слава на Бога. Напредваме във времето, даже малко закъсняваме, но аз вярвам, че пастор Борис ще бъде кратък. Също като минути. Пасторе, заповедай да поздравиш Божия народ. Добре, ти обещаваш от мое име. Добре. Да. Радвам се тази, т.е. следобеден час, че съм между вас и че можем да бъдем в общение. Прекрасно послание. Между другото, колко от вас тази сутрин, извинявайте, този следобед схващат посланието? Много е важно да схванаме посланието. Защо? Защото аз това казах и на апостола. Когато дойде при нас, на църква скоро беше при нас, беше като гост. Не се раздаде толкова, но тук се раздава много. Да, и аз ревнувам малко, но слава на Бога. Слава на Бога, че няма хора за съживление, но има хора за възстановяване. Амин. Много е важно. Защо казваме, че няма хора за съживление? Защото колко от вас вярва, че в момента вие сте живи? Един мъртъв човек има нужда от съживяване. Но аз вярвам, че всички вие сте възкресени с Христос, всички седиме отясно и така нататък. Да, може би някои от нас да се нуждаят от възстановяване. Може би някои от вас да се нуждаят от обновление. И тук е мястото на такива събрания, ние да бъдем обновени в духа. Амин. Аз разбрах тази сутрин, днес разбирам посланието и това, което ми прави впечатление. Обновление, възстановяване и не на последно място, единство. Обаче нека да разгледаме единството така, както Христос. Амин? Не чисти просто да правим единство заради единството, защото колко от вас са нагледали такива единства? Пасторе? Единство за колко? Една седмица, две седмици? И след това става? Да. Но нека, както казва Словото, както каза Исус, Йоан 17 глава, той се молеше. Не чисти просто да бъдат в единство, но да бъдат едно. Амин? Ако станем едно, не казвам, че е лесно, тогава има бъдеще, има надежда. В единството винаги всеки ще търси своето си. В единството всеки ще търси неговото. Но когато станем едно, тогава нещо ще се случи. Амин? Нека Бог да ви благослови. Бог да благослови регион Пловдив, Перущица, Самоков, София, Стара Загора, до края на земята. Германия, Англия и така нататък. Бог да ви благослови и нека тази да бъдем готови за Словото. Алелуя. Бог да те благослови, пасторе. Няма да дадем думата на всички, защото нямаме време. Има и други служители и пастори. Бог да благослови пастор Асен от Куртово, който е помежду нас. Пастор Живко, който служи в Франция. Има и други служители. Пастор Сергей, Господ да те благослови, той пасторе. Има и други пастори помежду нас, но те са наши хора и са на по-близко тук. И напреднахме доста. Апостоле, заповядай, за да продължим посланието. Скъпи святи душе, приветствам те отново тук на това място. Твоят дух е сред нас. Твоята сила и благодат са сред нас.
Аз те моля днес да говориш в следващата дълбочина на Твоите светии. Защото, Господи, омръзна ми от събрания, които нямат значение. Искам събрания, които имат значение в области на духа, които дават отражение в живота на всеки един светие. И в това събрание, Господи, аз те моля, доведи ги до по-близко до себе си. В сърцевината на Твоята любов. Халилуя. Амин. Уникалността на нашата вяра не се състои в това, че е свързано само с Исус. И това е много важно да го подчертая. Ние не вярваме просто в един Бог Исус. В своята си същност Исус, ако е единен, той не е Бог. Бог е Бог само тогава, когато се изявява в Троица. Сващате ли го това? Да. Мълчите. Ако сме християни, първично ние трябва да осъзнаем, че Бог е троичен. Троичен. Три ипостаса. И тая дума знам, че на много от вас нищо не говори. Но ипостас означава вещество, същност. Нещо, което не може да бъде описано. Иманентна същност, която съществува в вечността. Но не просто вечността като нещо, като някакво пространство. Но самата вечност е в тяхната същност. Така че вечността не е, Бог не е зависим от вечността, защото Той е вечност. Сванахте ли мисля? Тук малко теология има. Но християните страдат от липса на теология, защото за тях е по-лесно тръката. Това фалшиво, душевно преживяване и тая образно само до това да Исус е дела. И това е хубаво. Има своето значение. Но ако година наред стоиш в такава в такова невежество, това рано или късно ще те зароби в много дълбока религия. Казвам го религия. Защо? Защото ние не сме призвани чисто просто да вярваме просто за Христос. Христос, разбира се, е най-важното нещо в живота ни. Той е ипостасът, втората личност на Бога, вечният логос, който е взел решение да ни държи равенство на Бога, на Троицата. Той е равен в пълна равност в цялата Троица. Той не е решил да стои в това равенство, но решил да се смири и да приеме образ на човек, се казва в Филипяни, 2 глава от 5 стих надолу. И се смири даже до кръсна смърт, за да може да изпълни какво волята на своят Отец. И изведнъж изниква друг образ в Божеството. Образът на Отец. Значи Исус идва, за да може да постави Отец в центъра на своето служение. Той не дойде да извърши своята воля. Той дойде да извърши какво? Волята на Отец. И това е много важно да се знае. И се казва, че Той се ми е казва, Отец е по-голям от мен. И сега тук има много дълбочина, аз няма да влизам в тази теология, но искам да осъзнаете колко е важно ние с нашата вяра да ходим не просто с Исус, но да ходим с Троицата. Бог Отец, Бог Син и Бог Святи Дух. Ние вярваме не в три Бога или три божества, ние вярваме в един Бог, който се проявява в три ипостаса. Бог Отец, Бог Син и Святия Дух. Обаче, кое ги прави едно? Кое ги прави едно?
любовта. Те никога няма да бъдат в едно, ако игнорираме любовта. Човек е в едно само тогава, когато е в любов. Извън любовта забравете единството. Извън любовта забравете еднаквостта, свързаността, раждането. Без любовта ние сме едно голямо нищо. Затова не случайно апостол Йоан, теологът Йоан, се изправя и казва, и го забива в едно от посланията си, казвайки: Бог е любов, точка по въпроса. Някой ще каже: ама как Бог е любов? Бог не е ли само, Бог не е ли огън пояждаш? Може ли да ми обясниш какво е огън пояждаш? И ние веднага го свързваме юридически и казваме: ами това е съд, някой изпипелява, защото Бог наказва. Да, Бог може да накаже, но той наказва от любовта си. А наказание от любов никога не убива. Никога не разрушава. Ако Бог убива и разрушава в своята си същност, тогава това не е Бог, а е демиург. Демиург означава божество, което има за цел да господства със страх и трепет. Но нашият Бог не иска страха да бъде доминантен. В Стария Завет може да говорим за страха, но в Новия Завет се обновява цялата същност на божествената иманентност. Всъщност тя е била и такава в Стария Завет, но евреите не са го разбрали, не са го разчели. Те си помислиха, че това е техният Бог и той е само за тях, без да осъзнае, че Бог е призвал да бъдат царство свещеници и да прогласят благата вест на всички околни племена. Но те решиха да го затворят в своята идеология, да го затворят в своята религия, да го затворят в своята идеология, идилия, ако щете, да го затворят националистически. И не само, но даже отидаха до друга крайност. Те обърнаха Божието творение на два тяла. Езичници и избраните. Езичници и избраните. Знаете ли какво означава езичник, преведено директно от еврейски език? Животни. Евреите, когато се обръщаха към другите народи, те ги наричаха: вие сте животни, вие не сте хора. Помислете малко върху това. Ние сме избраните, ние сме хора, ние сме по образа на Бога. Ние сме творението на Бога. Вие просто съществувате, но не живеете. Но всъщност това обвинение към хората, към другите, всъщност тежеше и върху тях самите, защото законът, който Бог им дал, всъщност беше за да изяви и да покаже, че той е закон, не може да бъде изпълнен дори от тях самите, ако той да е Бог. Техен Бог. Той искаше да им покаже, че неговият критерий на морализъм е изключително висок, но Бог не е за морала ни. Ако ние търсим морализъм в нашето взаимоотношение с Бога, ние ще паднем много бързо, защото неговият морал е много висок стандарт. Даже по-висок от този на закона, защото неговият морал, той се нарича свят Бог. Свят Бог, а законът е малко по-ниско измерение, което ни показва какво трябва да правим и да ни правим, за да имаме горе-долу някаква степен на взаимоотношение или праведност, с която ние да общуваме с него. И това ви го казвам с една цел. Да разберете, че днескашното състояние на църквата е подобно на това, в което се намира Израел в Стария Завет спрямо другите племена. И сме станали толкова уразсърдечни към този свят. И чакаме погибелта на този свят, докато Бог търси спасението на този свят. И знаете ли защо? Защо Бог толерира все още това? Защото той вярва, че църквата ще премине своят преход. Че църквата ще премине през своят Йордан и ще влезе в наследството. Нека издигнем ръка.
И нека кажем, Господи, като част от Твоята църква, помогни ни да премина Йордан. Моят Йордан е моето наследство. Отсрещай земята, която ме очаква. Моята земя, моето наследство, моята благодат, моят Исус. Отдайте слава на Бога си. Това, което ние трябва да направим, свети, е да обърнем перспективата за Бога. Перспективата за Бога. Исус, когато дойде, Той просто отправи един невероятен призив. Той каза, покайте се, защото Небесното царство наближи. Това са преди близо 3000 години, са казани тези думи. Аз не бих казал, че наближи Небесното царство. Покайте се, защото царството е сред вас вече. То е толкова наближило, толкова е установено, че време е царството да бъде грабнато от онези, които вярват, че е време за истинска демонстративна промяна в техния живот. Не е промяна заради църква, не е промяна заради служение, не е промяна заради призив, не е промяна заради нещо, което трябва да направиш, но промяна заради самия Бог. Писанието говори, че когато ние се стремим към Бога, ние се стремим не заради другите, не заради нещата, които трябва да се случат, но заради самите нас, за да можем да се богоуподобим по образа, който е Христос. Амин. Ние не се преобразяваме според образа на Бога в пълния контекст. Ние имаме стандарт, ние имаме модел, ние имаме образ. И този образ е Исус. И отците на църквата наричат това преобразяване теоза. Теоза означава богоуподобяване. Богоуподобяване. Тоест да станем същия образ, какъвто е образа на Исус. Обаче религията ни говори, ти не можеш да бъдеш като Исус. Исус е само един. Ти можеш да бъдеш от време на време като Исус. Или да се опитваш да бъдеш като Исус. Обаче писанието ни говори това. Писанието говори, че ние трябва да се преобразяваме като Исус. Да се трансформираме като Исус. Павел казва, аз съм в родилни болки за вас, докре Исус се изобрази, докре Исус стане образът във вашия живот. Сващате ли го това? Родилни болки. Апостолът е в родилни болки. Апостоли, пастори, евангелизатори, пророци, учители, това петкратно служение е дадено, за да може да бъде в родилни болки за църквата, за да бъде тя преобразена в този образ, който е в Христос Исус. Това е нашата цел, това е нашия път, това е животът, който ние трябва да живеем. Преобразяването ни, трансформацията ни. Обаче как ние ще се преобразим, когато нашите стереотипи на старозаветните динамики все още съществуват в нашия живот? Ние мислим, че като християни сме свободни, вече сме по благодат, но ако погледнем нещата отстрани, ние ще видим, че нещата не са по новозаветния начин, не е по благодат. Отново вкараме нещо като легализъм, като религия, която управлява духовно нашия живот и си мислим, че това е нещо, което трябва да правим. И това е нещо, което трябва да сме. Но аз много се моля, брат. Но аз много си давам десятъка дарените. Каква е ползата да правиш духовни динамики или гимнастики, както един брат ги нарича? И това да не афектира духовно в твоя живот. И открих, че състоянието, днешното състояние на църквата през годините, до, включително и до сега, днешното състояние на църквата е плачевно. И това, което и липса, е едно истинско преживяване в духа. Това, което моя син ви сподели, това е стандарт на живот в нашето семейство.
Аз съм намърт самото начало на моя живот, духовен живот, на моето служение. Реших да бъда различен. Не исках да бъда номинален, квартален християнин. Нямам нищо лошо, защото бъде никакво отношение към кварталните църкви или към кварталните християни. Напротив, аз страшно много ги обичам и се раздавам за тях. Но чуйте, има разлика между кварталния Исус и небесния Исус. Има разлика между гето, църква и онази църква, която има силата и помазанието да завладява територии в духа за царството на Бога. Ние трябва да го осъзнаем тази истина и трябва да си кажем истината. Ромските служения повече са квартални, гетозирани, окупани в своите си квартални гета и нищо ни правят, освен да стоят в гетото и да се пият помежду си. Това го има в моя квартал. Това го има до някъде. Ние се бием постоянно и с нашата църква по същия начин. Ако попиташ някой свети от квартала ни и питаш как е постоило, а, нали го, гажо кела по се. Аз не се правя гаджо. Аз съм Божий син. И знам какво Бог прави в моя живот духовно. Вече ромското е разпънато в мен. Ромското е разпънато. Отвънка може да изглежда мургав все още. Но отвътре не съм мургав. Слъщате ли тая истина? Че отвътре сте различни. Вие не действате отвън на това какво изглеждате, а действате от това, което е в сърцето. Скрите в сърцето човек, алилуя! Трябва да осъзнаете това във вашата вяра. Но тая осъзнатост и дойде така, прасната от небето. Защо? Защото аз се сблъсках с много крепости, квартални крепости, градски крепости. И не само с роми, но и с българи съм вярващи християни. Уж българи, каже, бари бути. И с тях се сблъсках. И продължавам да се сблъскам. Кой си ти, ром? Ромите са втора класа християни. Втора класа християни са ромите. А, ти, апостол. Какъв ли ти си, ром, бе? Ти не трябва да бъдеш апостол. Апостолите трябва да бъдат само българите. Брей, какво искаш да кажеш, бе, брат? Еми, защото си ром. И понеже си ром, ти трябва да си втората класа християнство. Не първата, втората класа. Втора категория. Второ ниво, трето ниво, четвърто ниво, пето ниво. Всяко ниво, което е под първото, то е етническо. Ама онова, което е първо, то е представителната извадка на християнството. Представителната извадка. Представителна извадка са тези, които отиват в НДК. НДК номер 3, зала номер 3. Представителната извадка. Ти не разбираш какво казвам, брат. И добре се смееш. Освен, че трябва да имаш служение на шофара, трябва да имаш служение на разбиране. Това е много важно. Представителната извадка. Аз съм тук да ви кажа, Исус не ходеше по НДК по това време. Той отиваше в... Той веднъж отиде в Ерусалим, разбука масите, предизвика ги и после излезе и обикалише села, градове, квартали, малки, незначителни. Той отиде при къде? При отродените и обременените. Аз съм тук да ви кажа, не вярвайте на онези, на които ни е описан просперитетното евангелие. Които вярват, че трябва да бъдат много благословени. Които вярват, че трябва да бъдат много проспериращи. Които вярват, че Бог обязателно трябва да ги благослови и изцели. Аз съм тук да ви кажа, откъде си сигурен, че Бог е задължен да те благослови и изцелява? Единственото задължение, което Бог според закона има към теб, е смърт и нищо друго. Защото смъртта действа от закона. Това,
дошло да докара уж живот, но всъщност е станало обратното. Парадокс. Аномалия докара смърт. Те поискаха закон, както при всички останали на планината Синай. Поискаха си свой свещеник в лицето на Моисей. Поискаха си свой говорител. Поискаха си всичко, както при останалите езически племена. И Бог казва, според благодата си, аз ще бъда според това, което вие искате, но няма да го изпълните. Ще ви бъде изключително тежко, нараняващо. И те казаха, не, ние ще служим на Бога. Колко пъти сме казали, от днес нататък спирам с греха, утре започвам нов живот, ново начало. И още като се събудиш на сутрешния ден, се запиваш в греха и си казваш, Господи, нямам сила. И вината те мачка, защото законът, там където има вина, има закон. Там където има закон, има вина. И докато вината е там, не мисли за единение с духа, не мисли за общение с духа, не мисли за благодат от духа. Докато вината работи, няма спасение за теб. Защото законът е активно включен и то работи. И писанието нарича това робство. Робство на греха, радостта ти изчезва, милостта ти изчезва. Постоянно си в депресия, идваш в църква депресиран и излизаш от църква депресиран. Преживяваш понякога някоя тръпка и ти мислиш, че тръпката е Бога. Аз съм тук да ти кажа, ти можеш да имаш валяло тръпки по тялото, но душата ти да е същата. Сърцето ти да е същото, необновено. Защо? Защото е нужен процес, който да работи дълбоко в сърцето. Процес, който да се движи толкова, че нещо да преобърне генерално, толкова да преобърне, че не само ти да го усетиш, но всичко около тебе да го усети. Брака, семейството, родините, близките, църквата, всичко да го усети и да кажат, той е станал различен! Различен! Нещо е ставало с него! Лудите ще да речат полуд, ненормален, полудял. Като мен веднъж ми казаха, че съм полудял. Излизам по терасите и се моля в моята къща. По стари начин, както изглежда, сега къщата изглежда по друг начин, но имах голяма тераса. Около 10 метра тераса. И един съм през нощта и тигах ръце и си виках. И моите комши казаха, полудя, Иво полудя, стана вярваш и полудя. Полудя Иво. И когато започнах да служа и да проповядвам Словото на Бога с огън, с страст, и допри да се кача да проповядвам, при да се явя на сцената да се проповядвам, аз проповядвам Словото на два стола, слагам два стола и проповядвам сякаш като че ли, проповядвам на хиляди души. Защо? Защото искам да развия въображението си. Пастори, развивайте въображението си. По време, преди служението, преди посланието да го изнеше сърта, развий въображението си. Защото ако ни го развиваш въображението си, ти си гол, сляп. Въображението ни е дадено не просто да походстваме с него. Не си представяме порнография. Въображението ни е дадено, за да можем картините на небето да се изобразят в него, за да може небето да слезе на земята. Не живейте за небето, живейте небето да слезе на земята. Защото когато слезе небето, земята се променя, трансформира. Затова ни е даден този живот. Да трансформираме. И осъзнах, че ако аз не променя нещо генерално в живота си, ако ние не променим нещо генерално в живота си, ние ще се останем в нашата безстойностна религия, ако и да се наричаме християнство, защото ние просто сме направени от Исус едно божество, пред когото само се кланяме, без да осъзнаваме, че Исус не е божество. И този въпрос, който зададах, но отмина през вашите уши, отново ще го задам. Според вас, кой е Христос? Но освен това, кой е Христос? Ние всички знаем исторически. Всички исторически. Боже, да влезем в Матей 16 глава и да прочетем, че Исус е Христос, Син на живия Бог. Но има и друг въпрос.
Освен кой е Христос, кой е човешки син, кой е Божий син, освен тези теологични въпроси, ние трябва да си отговорим практичните въпроси. Какъв е Господ за мен? Каква е Неговата благодат за моя живот? Как да измерна моето взаимоотношение с Него? Защото Неговото взаимоотношение към мен, към моят брак, към моето семейство, към църквата, към служението, към всичко, което имам, във всяка област на моето съществуване, не се е променило. При Него е винаги дай амин, но при мен да не има дай амин. Когато Той ме предизвика, дали аз отговарям към Него, дали се отнасям към Него, или просто ставам пасивен. Защото запомнете го това. Когато Бог ще ти говори и ще се разкрива, Той винаги ще се разкрива през кръста. Не го фанахте? Той винаги ще се разкрива през кръста. Защо? Защото когато Той иска да направи нещо в твоя живот, Той ще иска да убие старото аз в теб. Фалшивото аз. Ние си мислим, че като направим изповед, аз наричам в църквата тая изповед мърлява изповед. Защото след като направят изповед, после ги няма. Идват един-два пъти и после изчезват. Изповедта ли ни спасява или заветната вярност? Тази от тази вярност, от която произлиза вярата. С вяра и правиш изповед. Не с ума, с вяра, онази вяра, която произлиза от нашата изповед или от нашата изповед, която е основана на нашия живот. Не думи, а живот. Живота е нашата изповед. Когато ние изповядаме Христос с нашия живот, това прави истинското спасение. Ама ние си мислим, че спасението... Запечатан съм в книгата на живота. Откъде знаеш? Ами, писанието казва, бе, брат. Да, но писанието го тълкуваш погрешно. Не е така. Защо? Защото Бог иска всеки един вярваш да ражда. И мъжете трябва да се научат да раждат. На жените по-лесно е устроена психиката за раждане, но мъжете сме толкова неустроени в това. Как аз мога да ража? Еми ще трябва да се научиш, бе, брат. И не само трябва да се да научиш да ражиш, но трябва да се научиш като невяста да влизаш в стаята му. Като невяста. Ама. Ни с това ти е религията, амата. Когато казваш ама, това е религията. Защото няма мъжко и женско, всичко е нов Христос. И когато Бог говори за младоженица и младоженката, това са метафори, които разкриват и описват любовта, любовта, любовта. Защото Неговата любов е като огън пояждаш. Тя е ревностна любов. Той ревнува, но не ревнува по начин, по който мъж ревнува съпругата си или съпругата мъжа си, а ревнува духовно за твоята любов, за твоето общение, за твоята свързаност с Него. И не кажем амин за това. Стоях веднъж в къщи и бях пред границата на моя духовен провал. И чуйте ме, тогава, суверенно, неочаквано, стаята ми се изпълни с някакво странно присъствие. Ама такова невероятно странно присъствие. И аз стоях на колене. Нямаше да ви ги споделя тези неща, ако Стефан ни беше казал тези неща за нас. Стоях, клекнал на колене, сложих си ръцете на спалната и плаках пред Бога и чух Бог да ми казва тая книга на закона, да не се отдалечава от устата ти, но да размишляваш върху нея ден и нощен. И да постъпваш внимателно според всичко, както е написано в нея, тогава ще напредваш пътя си и ще имаш добър успех. Това го чух в ушите си. Думите, гласът на Бога го чух в ушите си. Бях в изтъпление, треперих целия, не осъзнавах какво става с мен. И тогава казах на Бога, Боже, аз съм в изтъпление, аз се страхувам, аз се плаша. Състоянието ми не е добро в момента. И Бог казва, 49 стих на Исус Навин, 1:9. Бъди силен
смел! Не. Да ни се плашиш, да ни се страхуваш, защото Господ, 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 Твой Бог е спрят, където и да идеш! Това беше моята база и основа, от която разбрах, че аз имам призив. И моят призив не е просто обичавен, не е просто да направя някоя църква. Аз разбрах, че имам призив, аз разбрах, че Бог ще ми даде послание към тая нация. И разбрах, че има предизвикателство и първото предизвикателство е моят етнически происход. Българи ще застанат срещу мен, защото съм ром. Роми ще застанат срещу мен, защото съм ром. Турци ще застанат срещу мен, защото съм ром. Но аз съм тук днес да ви кажа, гордейте се за онези роми, които Бог е поставил благодат. Аз се гордея с вас, защото знам колко е, в колко трудна битка воювате. Знам какво, в какви неща воювате. Знам, че директно се говори срещу вас, срещу теб. Ако вземете и каже, какви неща говорят срещу теб, ще кажеш, внимавай така, аз не съм ви чух. Но всяка дума, която е казана срещу теб, Бог я обръща за благословение. Стига само сърцето ти да е праведно пред Бога. Защото праведното сърце е дързостно сърце. Праведното сърце е сърце на вяра. В него има ускореност, сила, благодат, благоволение, от което ти черпиш своята благодат, специфично от Бога. Защото Бог е казал, блажени сте, когато ви хулят поради моето име. Блажени, блажени. Знаете ли какво значи блаженство? Радост, щастие. Трябва да се радваме, когато преминаваме през изпитания. Но ние казваме, много тежко е, брат. Много тежко е, брат. Оплакваме се. И това е естественият порядък на плътта. Но Господ казва, когато ти е тежко, кажи, леко ми е. Когато ти е обременено, кажи, о, свободно ми е. Когато си в опозиция и има прягост към теб, кажи, аз съм в простор, аз съм в свобода, аз имам благодат, аз имам благословение. И когато го правиш тая изповед, това не е просто декларация на вяра, позитивно говорене. Не, аз не говоря за това. Това е демонстрация, че ти стоиш върху основата, върху канарата Исус Христос. Независимо дали има ветрове, реки, течение, не знам какво. Няма значение, ти ще стоиш на тази канара. Защото, ако ще ти правя думите на Исус, вие ще осъзнае, че ще разбере, че ти канарата те държи. Не ти не е, не защото си основал, но канарата те държи! Канарата те държи! Халилуя! Това е начинът, по който Исус се отнася към всеки един от нас по-отделно. Защо? Защото ние сме взели думите му с вяра и сме ги вкоренили дълбоко в сърцата си. С вярата и упование, че Бог е моя Бог! Моят Бог! Кажете, моят Бог! Халилуя! Това има значение. Всичко останало губи своето значение. Независимо от това дали е добро или зло. Ние не сме призвани просто да черпим силата от постижение. Ние сме призвани да черпим силата от нашето взаимоотношение с Бога. Ние се осланяме от моята връзка с Исус. Нашата връзка с Исус. Когато чух това слово, аз разбрах, че имам призив. И знаете ли, проблемите пак си стояха там. Но вече аз стоях над тях, а не те под тях. Те не ме мачкаха, аз ги мачках. И хората, които тези проблеми употребяваха, те лека по лека се изчезнаха от мен. Лека по лека изчезнаха от мен. И сега са в дълбоката джунгла на този свят. Но аз и моят дом продължаваме да служим на Господа. И го говоря това, защото знам, че това слово се отнася и към много от вас тук на това място. Но чуйте, това дойде, когато изведнъж, преди близо 30 години, аз промених перспективата ми на моята вяра. Не от добро желание, а от чуване гласа на Бога. Аз промених целият си духовен живот, за да бъда това, което съм днеска. И знам, че това, което съм днеска, е нещото, което Бог иска да бъда, но иска не просто да бъда засаден в него, а просто да го използвам като трамплин за нещо по-голямо. По-голямо. Аз не знам до къде ще отиде моя предел, но знам, че съм вече на крайния предел на тая пустиня, в която от няколко години съм.
После ти би си бил в пустинята? Да. Аз продължавам да съм в пустинята. И пустинята е най-божественото място. Най-благословеното място. Вие не разбирате пустинята, защото вие искате живот, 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 живот. А Исус е казал, какво те ползва, ако спечелиш всичко, имаш всичко, и за това всичко си мислиш, че живееш, а всъщност губиш живота си. И аз го разбрах това по болезнен начин. Защото освен призива, ние трябва да осъзнаем, че нашият призив не изхожда от добра воля, даже и от чуване гласа на Бога, но нашият призив трябва да изхожда единствено и само от кръста и от никъде другаде. Кръста е важен! Кръста е важен! Не съживлението, кръста е важен! Защото от кръста текат съживителните води! От кръста идва възкресението! От кръста идва обновлението! От кръста идва всичко! Бях апостол на надменността, арогантността, на гордостта, на постиженията! И чух Господа ми казва, достатъчно си се фукал. Вземе и ме постави в пустинята. И знаете ли, тази пустиня не е лека. Не е лесна. Тя беше трудна пустиня. Започна да се занимава с идолите в моя живот. Започна да се занимава с приоритетите в моя живот. Започна да се занимава с неща, които даже не съм подозирал в моя живот. Мисля, че съм се справил с много неща в моя живот. В вярата, служението си, призива си. Но разбрах, че те са само в латентно състояние. Латентно състояние. Ако не си се справил с греха в твоя живот, ако не си се справил с компромиси в твоя живот, ако не си се справил с нещата в своя живот и си ги поставя в някаква латентност, на правото време на Сатана, те ще бъдат възбудени от него, за да те разрушат изцяло. Чувате ли ме? Разбирате ли това, което казвам? И разбрах, че пустинята е най-благодатното и най-благословеното време. И казах, Господи, води ме в пустинята. Това е моят живот. Искам пустинята, а не плодородните полета на Содом и Гомора. Слушате ли? На къде ме водя? Защото пустинята е за вярващите. А Содом и Гомор за онези, които търсят този живот. Християните. Знаете ли, че Христос и християнството са две различни неща, за да оправдае брат? Христос и християнството са две различни неща. Не всяко християнство е свързано с Христос. Но има християни, които са вярващи. Но не всички християни са вярващи. Всички вярващи са християни, но не всички християни са вярващи. И всяка сукърна кава жена. Чуйте ме, ще ви кажа какво означава. Че много е лесно да се приобщиш към някаква религия, без да имаш живот. И в това отношение християнството е номер едно. Но онези, които вярват, те не се приобщават към религия. Те се приобщават към Христос. Защото Христос няма нищо общо с християнството. Той не е дошъл да основе християнство. Христос е преди християнство. Даже Христос е преди Христос. Казвам, кога ще дала ме? Защото Христос не е бил. Това е втория вариант. В него, във вечността, той е вечния логос. Логос, словото, което стана плът. Има четири фактора на това действие на логоса. Запишете си ги. Запишете си ги. Няма да ги чуете никъде. Нито в книжките, нито в проповеди. Четири фактора. Логос. Това е личността на Божеството в Христос. Втория фактор. Кое е? Рема. Логосът стана рема. Плът. За да може
да отнесе Словото към всеки един от нас по-отделно. Така че ние, когато чуваме Бога, ние го чуваме като Логос, но и като Рема. Логос е когато го чуваме тук в събранието, но когато пронижа сърцето, той е вече Рема. Третото нещо, писанието. Обаче писанието не е като Логоса и не е като Ремата. То е написано. То е написано. Ние трябва да поставим писанието като авторитет на правилното място. То не е над Бога. Защо някой от вас мисля, че писанието е Бог? Аз съм тук да ви кажа, това е иллюзия, това е религия, това е опасно даже. Защото ние не се движим от писание, ние се движим от живото слово на Бога. Аз влязах в призива си тогава, когато чух Бога в пълнота, когато чух Бога, тая книга на закона. Тая книга на закона, да, книгата на закона, Бог ме въведе в нея, но ме въведе от гласа си към нея. И това е прави разликата. Но тук е важното вие да осъзнаете, че сте призвани да чувате Логоса, да призвани сте да чувате Ремата. Защото те са важни. И когато чуете Логоса, когато чуете Ремата, влезте в писанието. Търсете го, потвърдете го, за да ви послужи като вдъхновение, изобличение, поправление във вярата, за да може да бъдете наистина основани върху канарата Христос. Ние не се основаваме. Нашата канара не е писанието. Нашата канара е Христос, вечния Логос. И четвърто нещо, за което искам днес малко да ви занимавам повече. Първото, какво беше? Логос. Второто? Рема. Третото? Писанието. Четвъртото? Знаете ли кое е? Словото на кръста. Алелуя! Словото на кръста. Първо, Логос, Рема, писание, Словото на кръста. Словото на кръста. Какво означава Словото на кръста? Безумие за този свят. За тези, които погиват, апостол Павел казва, е безумие, но за тези, които се спасяват, е Божия сила. Алелуя! Искаш сила Бога, хващай кръста. Умирай! Умирай! Убивай егото си! Обаче ние не искаме Словото на кръста, повече често го четем в второ, като второ лице, като нещо извън нас, като нещо само за Исус. Но аз съм тук да ви кажа, Словото на кръста е родено от Исус за самите нас. И именно, ако някога чуеш нещо от Святия Дух, то винаги ще бъде през Словото на кръста към вас. Защо? Защото крайната цел на Святия Дух е да убие егото ти, да убие фалша в тебе, да го унищожи, да го разруши по такъв начин, че никога онова, което е било, да не се възроди по нов начин. Затова е казано, ако умираме, умираме с Христос. Ако живеем, живеем поради Неговото възкресение. Неговото възкресение. И разбрах за моят духовен живот, че ще стоя в пустинята заради Словото на кръста. Много от вас не разбират Словото на кръста, защото не са в пустинята, а там е изобилие от такова слово. На всяко място ти осъзнаваш и разбираш, че се разпъва егото ти, на всяко място. И разбираш, че това ще трябва твърде дълго време за разпъването. Но има главни фактори в това разпъване, което ние трябва да осъзнаем. Първото нещо, което Словото на кръста иска да направи, е да убие фалшивото аз. Религиозното аз. Онова аз, което произхожда от Адам. Второто нещо, което иска да направи Словото на кръста, е да унищожи целият потенциал на греха, защото грехът действа от твоето фалшиво аз. Ние се пазим моралистично, искаме моралистично да бъдем добре основани, но аз тук не ми говоря за морал. Ти можеш да си най-големият блудник и да преживееш повече благодат от онзи, който си мисли за много изключително морален. Защо? Защото грешникът се биеше по гърдите, а фарисеец му се насмиваше и му казваше, благодаря ти Боже, че не са като той е пирник, като той е грешник. Кво те ползва твоят морал тогава? Религията е по-опасна, защото религията приобщава Исус морално и осъжда всички останали за недостижимия стандарт на Бога.
Така ли иначе ти не го достигаш? И не разбираш, че самият ти си болен, защото ти морално се чувстваш добре, обаче духовно и морално са две различни категории. И точно тук, в пустинята, аз разбрах, че трябва да променя, перспективата. Перспективата на Бога. В пустинята видях кръста. В пустинята видях реалността на Неговото действие в моя живот, във всяка една област. Попаднах в различни форми на депресия, отчаяние, безпаричие. Осъзнах, че не мога да продължа, ако искам нещо да се случи, ако не искам нищо да се случи в мен. Просто е така, по инерция, защото имам църква, имам сграда, имам някакви вярващи там и си правим някакви... Не, аз не съм такъв служител. Или нещо става, или по-добре да се заминава. Или нещо трябва да се случи, или трябва да се замина. Просто си обръщам гръб и толкова. До тук явно Бог е свършил с мен. Но от друга страна знае и съм уверен, че Бог не е свършил с мен. И че Бог трябва да се занимава с моята религия. Трябва да убием моето его. Трябва да убием моето себе. Колко пастори са готови за това? Колко пастори правят компромиси само и само, за да имат успешно служение? Аз не искам да бъда успешен в служението си. Аз искам да бъда успешен в промяната си за Бога. И това прави разлика. Аз искам да се видоизменя. Не ми трябва голяма църква. Не ми трябва много пари, не ми трябва коли, не ми трябва нищо. Нищо не искам този свят. Павел казва, аз съм умрял към този свят и светът е умрял към мен. Няма никаква възможност, няма партия. Няма взаимодействие. Защото смъртта си е смърт. И тогава разбрах, че кръстът не е просто умиране, но кръстът е възкресението. Амен. Възкресението. Възкресенския живот. Другата седмица, влизаме в страстната седмица. И започнете да мислите за този кръст. Започнете, поставете си мисленето на този кръст, как работи, как е работило не само в живота на Исус, но как работи във вашия живот. Как убива вашето его. Чух моята сестра да казва, искам моя син да приеме Господа. Да се трансформира, да живее за Господа. Но чуйте ме, има нещо, което искам да ви кажа. Кръста. Кръста. Защото от амбиции, това, че децата ни трябва да бъдат в Господа, ние ги стърваме за Господа. Децата трябва да видят Господа в нас. Както моят син каза, аз виждах Господа в моят баща и неговият Господ стана моят Господ. И това ме разплака. Колко от вас могат да се гордеят по този начин със своите деца в църквата? Другият ми син е по същия начин, ако да е в Америка. Той по същия начин е устроен и живее със своите съпруга и постоянно се грижат за нас. И обичат Господа. Неговата съпруга е медиен режисьор на църквата, медиен директор на църквата. Той също така работи в една голяма корпорация, но десятъкът си той го внася в нашата църква, заедно с десятъка на съпругата си. И това служи за огромно благословение. Говорим за десятък, брат. Къде си той за десятъка? Къде е, брат? За десятъка говорим, нали? Десятъка не е закон. Но може да стане закон. Ако няма любов по задължение. Ние трябва да говорим за повече от десятък. Ние трябва да говорим за живота. А ние казваме 10% от живота. И затова даваме 10% религиозно. И ни пробиваме в живота. Знаете ли, при моето заминаване в Холандия, аз видях как моите брати и сестри жертват и дават за нашето финансиране за заминаването ни в Холандия. И казах, ето това е църквата. По улиците ме спираха и ми даваха пари. Светски хора ми даваха пари. Чухме, че заминаваш за Холандия, ето ти пари. Апостоли, бъди блажен, искам да посея. По улиците! Защо става това? Защото започваш да придобиваш благоволение не само в дом Господен, но и в физическия свят.
Започваш да виждаш пробива. Те, които те сочиха с пръст, те, които говориха против тебе, изведнъж започват да разбират, че са в грешната позиция. И осъзнават, че нещо става, нещо се случва, ако благославят Божия човек. И затова, църкви, благославяйте вашите лидери. Благославяйте ги, защото те носят хомота на служението. Кръста на служението. Когато говорим за смяна на перспектива, какво мислите ви, че се говори? Смяната на перспектива не е просто сега ще се свържа с тази теология, ще се свържа с този богослов, с тая църква, тая Барвали църква. Барвало пастори. Ромските служения са най-нищожни в тая насока. Жалки са. Жалки са. Създават се корпоративни връзки, единства, които нямат никакво отношение към делото на Господа. И когато ни потича благосъстоянието, финансите, те обръщат гръб и търсят някой друг. Колко време можеш да продължиш по този начин? Колко време задавам този въпрос към църквите, към пасторите, към лидерите? Кога най-после ще осъзнаеш, че пустинята е създадена за тебе? Кога най-после ще осъзнаеш, че трябва да изкараш парите от себе си като форма на идолопоклонство? Аз не говоря против пари. Говоря, че парите контролират вашия живот, духовен живот. И когато ви контролират, идва греха. Защото става зависим, а не свободен. Най-жалките същества са онези, които са зависими от собствените си идоли. Скрити в сърцата си. И разбрах, че единственият начин да променя перспективата е да преживее истинска метаноя. Само тогава има значение. Какво значи метаноя? Покаяние. Да обърнеш. Обаче ние казваме, покаянието трябва да е морално. Морално покаяние. Какво значи морално покаяние? Това означава, че ти искаш да се оправиш така, да имаш и вината там, да оправиш вината, всичките те неща и тогава да застанеш пред Бога. Ти не обръщаш перспектива по този начин. Това е религия, това е гордост. Бог иска такъв какъвто си, в пълния грях, да се обърнеш и с вината си, с греха си да дойдеш и да кажеш, Господи, освободи ме. Господи, доверявам се на Твоята любов, че няма да ме погубиш, няма да ме унищожиш, но ще ме изцелиш, ще ме възстановиш. Това е истинската метаноя. Но не просто заради греха, не просто заради вината, а за да го видиш такъв какъвто е. Кръста. Кръста има важен фактор. Ще ви дам няколко фактора за словото на кръста и ще се молим. Словото на кръста, първо, запишете си го, те, които водят записки. Словото на кръста разкрива троицата. И това дава дълбоко разбиране за единството между Отец, Син и Святия Дух в тяхната любов. Ти никога няма да разбереш служението на троицата, ако не разбираш кръста. Защото троицата се разкрива именно чрез кръста. Исус дойде от троицата, не дойде от някъде другаде. Словото на кръста трансформира човешкия живот и дава истинската свобода да живеем в силата на новото създание. Единствено, че словото на кръста може да се освободим от греха и да се преобразим в Христовото подобие. Единствено, само чрез словото на кръста. Затова Павел казва, че словото на кръста е сила за тези, които се спасяват. Божия сила. А за тези, които се погубват. Погубване, смърт, глупост. Словото на кръста събира небето и земята в едно. Чрез него се обединяват духовният и материалният свят, за да се изпълни Божият план за вечността. Разбирате ли, че земята и небето ще се съберат в даден момент, така че вечността да управлява тук на земята, небето слиза на земята и земята ще бъде под влиянието на небето.
Небесният престол ще бъде на земята и земята ще бъде не Ерусалим. Земята ще бъде Божият престол. И това ще е чрез Словото на кръста, като вечно свидетелство за делото на Христос. И това дава отражение в нашия живот. Защото тогава разбираме нашата принадлежност към небето, наречено Исус. Словото на кръста е умирането и възкресението на Христос. Но също е и нашето умиране и възкресение. Не само на Христос, но и нашето. Това е толкова важно да го осъзнаем. Исус умира на кръста. Това означава, че ние трябва да сме умрели на кръста. Исус възкръсва на кръста. Това означава, че ние също възкръсваме на кръста. Словото на кръста е семето на Божията любов. Семето на Божията любов. Аз и моята съпруга в нашата любов. Ние виждаме как семето е подействало в живота на моя син. В двамата ми сина. И го виждам после в живота на моите внуци. Това е любовта. Словото на кръста винаги се е семето на любовта. Семето на любовта. Без семето на любовта няма. Няма плод. Трябва да го осъзнаете това нещо. Словото на кръста и любовта. Защото кръстът изразява същността на любовта. Словото на кръста е истината на нашето освещение. Ние се освещаваме чрез истината, но истината не е просто някаква корпоративна, някаква божествена истина. Тази истина идва от Словото на кръста, от самата същност на кръста. Истината на кръста. Как работи истината на кръста, като убива твоето его и носи перспектива на Божията същност, на Божията същност, на Божията природа в твоя живот. Затова се казва Божията истина. Словото на кръста е силата на нашето свидетелство, защото ние свидетелстваме не просто Исус на кръста, но аз в Исус на кръста. И това прави разликата. Умирането на Христос трябва да бъде моето умиране. Умирането на Христос трябва да бъде вашето умиране. Не случайно апостол Павел каза, никой да не ми досажда, защото да цялото си нося раните на Христос. Раните на Христос. Знаете ли какво означава раните на Христос? Раните на Христос означава белег. Белези, от които можеш да разпознаеш истината. Белези, от които можеш да разпознаеш действието. Белези, от които можеш да разпознаеш принадлежността. И Павел казва, моята стигма, моите рани показват, че на кого принадлежа. Не аз живея, но разпнатия Христос живее в мен. С едни други думи казани, по-философски така наречени. Не просто живее за Бога, но просто живее Бога. Да не се трудиш, да не се мъчиш да живееш за Бога. Просто го живееш, защото смъртта на Христос е повлияла и възкресението е възродило към нов живот. Следващото нещо, словото на кръста е мечът на духа. Как ние побеждаваме дявола, как ние побеждаваме сатана, като отправяме призиви срещу духовни места и казваме, дяволе, мачкам, духа не е заел, мачкам те, в името на Исус, падни. И като свършиш, бас, забиваш се в порно сайтовете и си готов с духовното воюване. И какво си воювал? Какво си съборил? Какво си направил? Духа ме, брат. Не, ти просто се вързал повече, нищо повече. Ти стана повече роб, отколкото повече свободен. Като роб, ти не можеш да воюваш срещу началство и власти. Първо освободи себе си, за да освобождаваш другите. Така работи духовния меч, чрез словото на кръста. Трябва да умреш към греха, за да можеш да живееш за правдата. И достатъчно твой живот в правда е достатъчна, за да можеш да се бори всякакви началства и власти. Без дори да кажеш някаква думичка. И ви давам по-превъзходен път за духовно воюване. Да победиш себе си в греха и да освободиш потенциала на Христос в правдата, в своя живот. Само единствено чрез Словото на кръста дарбите могат да намерят истинския смисъл. Само единствено чрез Словото на кръста дарбите могат да се движат по правилния поток.
Не просто шангалада, брангалада, мангала. Ей, колко езици можеш да говориш и да ми кажеш, че наистина Святия Дух е върху тебе? Колко от вас знаят, че тези, които говорят езици, са най-обърканите? При мен е така, при мен не знам. При вас. Най-религиозните, те между са най-духовите, най-да чуват, най-да разбират, най-да осъзнават, също са най-обърканите. Защо? Защото са сметнали, че тази дарба е даденост. Даденост, абе, Бог ме кръстява, бе, нещо получих там, но не знам какво е. Ако ти си получил дарба и не знаеш какво е, то това означава, че ти не знаеш как да функционираш в тази дарба. А след като не знаеш как да функционираш дарба, защо я употребяваш? Ти я изразходваш за нищо. Биеш въздуха и нищо повече. Дарбата на езици е дадена, за да може умът ти да започне да разбира езика на духа. Езика на духа! Ти не можеш да разбереш езика на духа, ако тая дарба не почне да функционира в пълнота и ясно разбиране. Защото имало време, когато по един час съм се молил, молил, за да осъзнае една единствена дума от духа. Какво Бог иска да ми каже? И когато я осъзнавам и я разбирам, нещо се отключва в мен. Започвам да виждам живота на дадения човек. Започвам да разбирам, както брат Митко идва и като ти пророк ли си? Не, не съм пророк. Но пророчески дух е върху мен. И това прави разликата. Когато застана пред някой и положа ръце, аз усещам духа какво има да му каже. Аз усещам каква е перспективата за духа за неговия живот. И когато го усетя, аз го изговарям с вяра. И това се свързва с нейната вяра или с неговата вяра. И започвам да говоря тези думи. И когато свършат, човек идва при мен и казва, всичко, което си ми казал, е истина, апостол. Защо? Защото дарът ми е минал през кръста. Аз не го правя, за да се изявя, че съм пророк. Аз го правя, за да изявя, че Исус те обича. Нищо повече. Нищо повече, нищо по-малко. Искам просто Исус да бъде видян в мен. Искам да видя, да бъде демонстрирана Божията любов чрез мен. Искам да бъда канал на Божията любов. Много ли искам? Тук е въпросът, как работи това за вас. Това е вашата част на отговора. И накрая, словото на кръста е съединителната тъкан на цялата ни връзка в взаимоотношението на Троицата. Чрез Словото на кръста аз разбирам моят Отец, моят Спасител Исус и Святия Дух. Аз не ходя само с Исус. Аз използвам Исус като основа за моето взаимоотношение и поклонение пред Отец и за моята връзка и общение с Святия Дух. Без Исус няма основа. Но Исус не е цялата пакет. Целият пакет е Отец, Син и Святия Дух. Променете перспективата и разберете най-важното нещо. За да влезете в този преход, да отидете отвъд Йордан, вашето взаимоотношение с Бога трябва да се промени. Не чрез Логоса. Логоса няма да ви промени. Ремата също няма да ви промени, защото ремата е просто чуване, нещо чуване, някакво чуване. Ти можеш да чуеш много неща. Или писанието, четенето на писанието, също няма да ти доведе до пълнота. Но Словото на кръста е назначено да промени живота ни. Словото на кръста е назначено да осъзнаваме Бога през кръста. Защото без кръста няма християнство. Без кръста няма божествен живот. Благословени ли сте си ти? Колко от вас искат кръста? Колко от вас искат пустинята? Колко от вас искат пустинята? Колко от вас ще кажат, Господи, води ме в пустинята, убий егото ми и ми дай нов живот, дай ми нова перспектива, излей дух тук върху мен, направи ми нов мях за новото вино, което предстои да излее. Молете, Господи, молете, Святи Душе, хайде да се изправим, халилуя! Халилуя, Святи Душе! Ама бе си кена! Славаме Те тая, Той следобед, Господи. Твоето Слово излиза, Господи, и то носи сила в нас. То променя умовете ни, променя сърцата ни. То носи живот, Господи. И аз вярвам, Господи, че тая служба е толкова
целенасочена към нас, Боже. И вярвам, Господи, че това слово никога няма да се върне назад. Няма да падне на прасно, Господи, но Ти изпращаш Словото Си и то ни изцелява, Господи. Той ни освобождава. И днес аз изговарям, Господи, наистина, Боже, това, което сме мислили в нашето право, Господи, за дълъг период, нека да иска това слово да ни променя, Исус. Нека да бъде Твоята воля за нас, Господи. Нека Твоето слово да носи обрязване, да обрежеш сърцата ни, Господи. Докоси, Господи, моите брати и сестри. Нека наистина, Боже, всеки един от нас да бъде променен в името на Исус. Днес аз декларирам, Боже, нека да дойде свобода в умовете ни, за да приемем, Татко, за да приемем нова благодат, за да приемем нова надежда, за да намерим, Господи, бъдещето си и надеждата си в Тебе, Исус. Защото Ти си пътят, истината и живота. Води на в този път, Исус. Води на, Господи, за да не се отклоним, Исус. Да не се объркваме, Господи, но винаги да чуваме, Татко, Твоя глас. Винаги да чуваме, Татко, Твоите напъствия. Винаги да чуваме, Татко, това, което Ти искаш да ни говориш. И днес изговарям, отворени уши, очи в името на Исус. Нека наистина, Боже, да не се заблуждаваме, но нека наистина, Боже, да ходим дързостно, смело пред Тебе, Исус. Днес изговарям, Боже, наистина, нов старт, ново място, нов хоризонт, Господи. Ново, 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 Господи. И в духа виждам, Господи, виждам пътят, където Ти искаш да ни водиш. Виждам, Господи, не чисто просто път, където ние вървим с умора, но път, където ние ходим с благословени. Благословени семейства, които виждам. Благословени брати и сестри, които виждам. Благословени, защото сме намерили пътя, защото сме намерили истината, защото сме намерили, Татко, за този, за който да живеем и за този, за който да отидем на кръста, за този, за който заслужава да умираме всеки ден, да разпъваме егото си, защото се радваме, Татко, защото се радваме, Боже, няма живот извън Твоя кръст. Ето защо, Господи, направи Твоя кръст привлекателен за нас, за да отиваме всеки път там, Татко мой, да бъде най-доброто място, да бъде най-доброто място, Господи. Днес аз декларирам, Боже, бъдеще и надежда за всички нас. Амин. Халилуя. Нека да останем, защото има пророческо измерение. Може да ни го усещате, но аз го усещам в момента. Оставете ме да ви дирижирам малко. За малко искам да ви дирижирам. Братко, започни да дирижираш с барабаните воинствено. Халилуя. Халилуя. Господи, в Словото се казваш, че всеки удар в тъпанчето на барабаните е удар върху темето на врага. И аз вярвам, Господи, че точно в този момент, чрез този пророчески акт на свирене, ние демонстрираме, декларираме с вяра, че кръстът е номер едно в живота ни, че кръстът е място, където ние ставаме повече от победители, че кръстът, Господи, е място за нов живот, за нова надежда, за нов пробив, за ново начало, за нови реки, които ще потекат към нашите служения и църкви, за нова места в духа, в които ние ще влезем, за нови благословения, които ще дойдат. И не се изговаряме, изговаряме, аз съм готов! Нека кажем, аз съм готов! Декларирай, аз съм готов! Алилуя! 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 Алилуя!
ритъм, ритъм. Искам хубав ритъм да палиш. Алилуя! Хайде, братя, влезте! Не се ограничавайте само до роми. Идете отвъд това, разширете границите, разширете пределите, примислете колчетата. Според скинията, която е за целия свят, казва Господа, Бог има специална благодат за вас. Той ти е простил греховете. Обезличил ли всичко? Повече не гледай на задното, на миналото. Погледни към новото, към нещо, което има да стане и да се случи. Не мисли на себе си като някой от някъде си. Мисли за себе си в духа на смирение, че си важен делото на Господа. Бог те благославя днес. Ти започваш да виждаш и да променеш много неща в твоето убеждение за Бога в мъдритета. Не, че до сега не си ги разбирал, но сега идват като Слово на кръста в теб. Слово на кръста в твоето сърце, Слово на кръста в твоето ум, обновява се твоето ум. Но позволи на ума да влезе в сърцето и започни да го търсиш. Започни да плачеш в стаята, интимната стая. Започни да викаш на Господа и търси го да го познаваш. Само това е смисъл на теб. И когато го познаваш, ти ще разбереш какво трябва да правиш. И никога няма да се изморяваш, няма да прегараш, няма да казваш, омръзна ми. Какво да правя, как да го направя, за да се чувстваш добре. Не, Господ казва, ти няма да правиш неща, за да се чувстваш добре. Ти ще се промениш, за да се чувстваш добре. И днес аз те помазвам в името на Исус, в името на Отец, Сина и Святия Дух. В името на Исус те благославям и освобождавам нов потенциал. Разчупвам миналото, влиянието на миналото. То пада от твоите плещи, пада от тебе. Смъквам тази стара дреха, уръкана, попърпана дреха и чувам Бог да казва, славя нова премяна, нови сон. Благославям те, Господи, благославям те за моят брат. Нека тези процеси на промяна дълбоко да се случат в него. Има едно ако, обаче казва условието, не забрави условието, Сашо. Халилуя, благославям те и теб, брат ми, моля се за теб много.
И много ентусиазъм имаш, обаче спри зъби и спирачката. Огледай се. Потърси се в пустинята. Поискай пустинята реално да дойде в теб, да убие егото ти. Въпросът не е колко хора ще събереш, колко хора ще промениш, защото ти не ги събираш и не ги променеш. Бог е Той, който ги събира и Бог е Той, който ги променя. Но Бог те е извикал да тръбиш. Бог те е извикал да надуеш тревата, както Гидеон е надул тръбата и събрал не много хилядно, а малцината 300. Прекарал ги през ситото и с тая малцина обърна страната. Не се обезкуражавай, че на локално ниво в Перущица нещата не се случат и че воюват също тебе. Прощавай. Не гледай на техните изстъпления. Не гледай, че вървят някои, правят някои неща противно на тебе. Точно сега е момента да прощаваш и да ходиш в любовта. Там е смисъла. Там е кръста. Когато убиваш егото, Бог ще те използва мощно. Те специално Бог ще те използва мощно. Двамата братя в синергия, бъдете благословени, синергични, сиамски близнаци сте. Да знаете, в името на Исус. Бог ще ви използва. Но Бог още не е свършил. Ела, брат ми, шофара. Служението на шофара. Как се казваш? Тирдон. Забрах си. Данчо. Няма такова нещо служение на шофара. Има служението на Йордан. Служението на Йордан ще бъде чудо. Не служението на шофара. И Бог ще промени тази перспектива, когато разгареш кръста. По-надълбоко ниво. Твоята съпруга не гледа. Халелуя. Не казвам да оставиш. Напротив, търпи го още по-силно, повече. Нека това да бъде пророчески символ на твоето служение. Но не се дефинирай с това. Дефинирай се с това, което Бог прави в сърцето. И следващия път, когато прочита нещо, да ни бъде от служението на шофара, от служението на Йордан. От служението на Йордан. Служението на кръста. Убивай егото ти в момента. Но позволи Бог да се движи мощно. Има благодат между вас двамата. Моли се за това служение. Докато се молиш на това служение, ти се молиш царството да слезе върху твоя живот. Смисълът на твоя духовен живот ще се обнови. Аз знам, че го правиш, но сега с едно ново разбиране. Бог ще постави едно ново разбиране за теб. Ходатайствено разбиране. От позицията на Христос на небесни места, каквото извикаш, осъзнай първо своята позиция в Христос, сестро. Когато я осъзнаеш и го преживееш, и той постави отпечатък в теб, тогава неща ще започнат да се случат на него и живота. И днес, утре имате събрание в НДК, да благославям и нека наистина да носи истински плод. Благославям ви в името на Исус. Амин, Боже. Халелуя, Святи Дух, Святи Дух, Святи Дух. Боре, ела тук да се моля за теб. Святи Душа, аз се моля за Борис. Нека силата на духа да бъде върху него, да почуя върху него, както ние имаме сега. Словото на кръста да стане база, основа, кръгъл и камък на неговото взаимоотношение с тебе, Господи. Словото на кръста да разпъва егото му. Словото на кръста да разпъва служението му. Словото на кръста да разпъва всичко. Колкото повече се разпъва, толкова повече слава ще излиза, Боже, върху техния живот. Слава, първична слава, не филтрирана, но първична слава, сурова слава, автентична слава от Духа на Бога. И аз изговарям разширяване на събранието. Аз изговарям разширяване на събранието, нов поток да протече към събранието. Финанс да бъде благословен в името на Исус. Амин, Господи. Халелуя. Ела, Святи Дух. Ела, Святи Дух. Има ли хора, които искат да им се моля лично, персонално, излезте отпред. Халелуя. Ще се моля на хора, които искат кръста обаче. Халелуя. А не просто изцеление. Хора, които искат кръста. Ела, Святи Дух.
Ела, Святи Дух. Благославям го, Боже мой. Моя брат пада пред теб, не при човек. О, халилуя, Святи Души. Разпъвай егото му, разпъвай емоциите му. Нека Христос да възкръсне в него, да заживее в него. О, халил, точно така, моли се на езици. Шер, ла, ла, благославям ме, Господи, благославям те, Саша и тебе. Ух, ух, халилуя, халилуя, Боже, благославям го в името на Исус. Благославям го, Боже, в името Исус, приемай от силата на Бога, приемай от Святия Дух, приемай, приемай, нека Бог да те изцелява и възстановява. Приемай, приемай това служение на Христа, халилуя. Благодаря ти, Господи, за този чудесен брат, Господи. Има поток, който истина протече, поток от бистра вода, поток за жадни и гладни. Буквално Бог ще направи за жадните и гладните като поток към тях. И Бог иска този поток да го усвои, но преди всичко не забравяй, че потокът извива от кръста. От кръста, кръста, това е място за теб, за твоя духовен живот в името на Исус. Виждам го толкова реално. Нека сега нека да те употребява. Кръста представи живот за теб в името на Исус. Халилуя, братко, нека кръста представи живот в теб. Убий всяко е и да заживее Христос със знание, възкресение и младите. Халилуя, братко, колко хубаво пееш и хвалиш Господа. Харесва ми духа, който Бог ми поставя върху теб. Но влезе друг поток на хвала, всякия дух ще те оплави, както никога до сега. Друг поток, по-дълбок, до сега си бил на глезене, сега Бог не сте да откара до място на дълбочина. Влез, влез, кръста е на място. Господи, аз те моля за изцеление и възстановяване. Пази го, Боже, кръвта му изцеление. Алилуя, пази го, Боже, от всякакви форми на диабет. Нека наистина, Господи, да живее и да има сила, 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 изговарям сила в името на Исус. Сила в името на Исус. В името на Исус. Боже, аз те моля за изцеление и възстановяване, както никога до сега. Ела, Святи Дух. Абе, ти ме носи си върху. Аз вярвам, че ти ще ми седиш. И когато отиде, лекарите подигнат ръце и да кажат как е възможно. Ние видяхме едно, а сега е друго. Искаме чудо. Не по църковен начин чудо. Искаме истинско, творчество чудо, Господи. Нов орган в името на Исус. Нов орган творчески в името на Исус. Хали. Хали да е. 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 Освободи го, Господи. Thank you.
сега ще го видиш. Ще го разбереш, къде да твои очи. Алелуя! Бог ще даде невероятно благодарение. Сега. Най-матерна, солода, бедато.
Ако ли ме помело, стрекате и за те, вярата
Господи. Алелуя. Алелуя. Пастор Александър, заповядай. Нека се помолим за апостола Иво. Ние ти благодарим, апостоле. Алелуя. Тати, ние ти благодарим за свежестта, която ти донесе от небето. За свежестта, която ти прави от небето. Но за да дойде тази свежест, са необходими смели хора, които да застанат и да кажат: ето ме! Господи, това, което ти си дал днес, нека не бъде не само незабравено, но нека бъде в живота на всеки един. И аз те молим си за живота на нашия приятел, за посланника ти, за апостол Иво Горичев, в единството на Твоята любов и в духът на Твоя Бог. Алелуя! И се моли. Алелуя! Благославяме краката му. В името Исус, където стъпва носето му, нека стане причина за завладяване земята за Бога и за Неговото царство. В името Исус. Алелуя! Чувам Господ как ми говори. Приготвил ти е по-големи обувки. В името Исус. По-големи обувки. За по-голяма стъпка. Ще разширява чрез тебе, ще освобождава чрез тебе, ще стъпаря стени от етническо разбиране и мислене в името Исус от Назарет. Но за да стане това, трябва да влезнеш в онова ново, което Бог ти е дал, нови обувки. Нови обувки, казва Господ. Това значи отново и отново. Ново, ново и ново путешествие чрез Духът на Господа. Ще имаш ново пътешествие чрез Духът на Бога. Алелуя! Божи тези ръце, когато ги полагам, нека стават чудеса за Твоята слава, за да се изобрази сила във всеки страдалец и във всеки онзи, който търси Твоето царство истинско. Благослови душата му. Така, защото наистина да има оново общение на Духа. Алелуя! Продължавай да му говориш дори в неговата пустиня. В името Исус. Благодарим ти за него. Отдаваме ти слава. Отдаваме ти слава. Обичаме ти, човече. Срещи. Очаквайте отново събрания, големи конференции през юни месец и октомври месец. Бъдете благословени!